Здравейте! Значи, днес ще ви покажа как да се работи с бандикам. Значи, моят бандикам е такъв, нали, цъкате и отваряте си бандикама. И тук ще ви покажа секундите, на които, нали, как кажа, на които снимате вече. Говоровия тук те ще ви отчита, ако имате. Ако не, нали, тук са видео, общи настройки, тук са всичко общо. Видеото, настройки, изображенията, тук, нали, тук е с кое копче искате да си започнете клипа, с кое искате да го стопирате, на мен ми е най-удобно с тези копчета. Затова на кое на пауза, нали, тук с кое да започва и да спира. Значи на мен ми е най-удобно да паузирам и да започвам и да паузирам, нали, с това, с тези копчета. А, например, ако нямате говор, както аз първоначално. Цъкате на разширени и тук вече трябва да ви има тези неща. Значи цъкате ето тук, значи където е изроден там коле, не знам. И тук няма за сега нищо, нали, записки, нали, цъкате. Изчакайте само, на видеото цъкате тук на настройки. И ето тук си избирате как да вие, нали, да е с записи или такива. Аз съм си избрал, нали, как си е моя микрофон. Така, и после цъкате окей. И вече имате говор. Нали, това са копчетата. Значи, общите настройки, тук си избирате в коя папка искате да ви снима бандикама. Нали, той ще ви даде някаква папка и то после цъкате отваряне и трябва да отваря тази папка. И този бандикам, който не е закупен, нали, мой не е закупен и така изглежда, той не е закупения. И може да снима само до 10 минути. Това не е малко, ако имате YouTube канал, това е достатъчно, защото YouTube ограничава вече мястото ти на снимане, времето ти на снимане. Нали, как да работите с Fraps, нали, Fraps. Значи, тук това не го цъкате, ще ви промени режима на снимане. Затова не го цъкате, то първоначално ще бъде тук, после цъкате на това правъгълниче, купче ли е, какво ли е. Добре, в описанието ще дам линк към откъде си свалите бандикама. И за това нали, това общо взето беше от мен. Тук с мен е Веско. Кажи здрасти поне, бе. Гледайте как се лега. Нали, тук една приятелка ми каза за бандикама. Аре, мъкни, че табия вече. Той е лапе, аз съм на 16, той е на 11 лапенце такова. Много е смотан, той още е лапе, ама псува, само да ви кажа. Добре, значи общо това вече от мен. Показах ви каквото мога за бандикама. И чакайте, има още само да ви кажа. Това тук ще ви бъде махнато за паузата. Вие се цъкнете тикчето и си служете какво искате, защото така няма да може да паузирате клипа и след малко, нали, да се връщате, ако нещо има и трябва да го спирате и пак да го пъчете. Значи, той клавиш вие за снимките. Нали, снимките, например, искате да си снимате нещо, после да го добавите. Това не ви трябва. Само да ви кажа, на мен не ми трябва общо. Това са ми всички клипове, които съм снимал с бандикама. Вижте колко са много. И това е всичко за бандикама. Нали, тук коя е версия, бандикам, коя е версия и такива глупости. И това още беше от мен. Ще се видим другия път. Довиждане!